Хора, аз съм в геймър и сега съм на почивка някъде, скоро ще кажа, на Васил Коларов. И да, аз не мога да казвам ръд, така че затова да говоря така в другите клипове. Сега ще ви покажа някои неща. Ето, тук съм на палатка. Няма показвам много. Ще направя и Майнкрафт клипче. Майнкрафт клипче и това ще. Няма показвам нещата от майка ми позволява. И да, ще говоря след това малко по-силно. Това е кинефа. Чак ще го видим. Това е кинефа. Така. Ще ви покажа една чешма. Тя е гордо близо. След това ще съжалявам. Ще майка ми, ако разбере, че не съм тук, тя ще ме къмне. И да. Няма спирам клипчето заради. Не ми се ходи до това. Само ще ви покажа. Имат много трани. Гордо марина е. Това е нещо като пейзаж. Надолу има лагери. Но така. Ще подича. Когато съм близо. Да видите трактора. И каквото там е трактора. Върхването. Ето. Да. И сега започва Майнкрафт клипчета. Къде съм? Ще видим. Ето. Къде съм? И търво. Ще събера малко горно. След 20 часа. Ето, шипих малко. Това. Виждате. Намерих пръчка. Супер. Ами друга пръчка. Търсим пръчки. И съм с моята пръчка моц. Да. Тук няма да намеря. Това не е ли пръчка? Да. Кирк! Хоп! Направих си кирка. Ще покопам малко камък. Ей, събрах камък. Не кой знае колко, но все пак събрах камък. Да. Дай да си взема и кирката. Има много место в инвентара.
Вижте! Каменна кирка. Взимам я. След 20 000 часа, когато вече ще пил камък. Ще пия си кирката. Забрах още камък за бъдеще. Ох, виждате? Забрах малко. О, гърба ми. Забрах, ето. Виждате? Някакъв камък фръкнал. Капя се. Камината. Къде да поставя камината? Къде да поставя камината? Ето тук ще я поставя. Чакай бе. Аз тук поставям камъни. Ами, малко дърво. С крафтинг тейбъл. Ето. Чупага. А не, това е пръчка бе. Това е пръчка. Ще направим крафтинг тейбъл от пръчка. Сега ще го... О, майко. Бах ти мухата, виждате ли хора? И махна се. 4. Ох, майко. 3. Набрах. 4. 5. Виждате? 5. Набрах. Упс. Направих нещо. Не, нещо не съм направил. Ето. 5 набрах. И правя крафтинг тейбъл. Измъщавам печка. Чакайте, само да измъщава как беше. А така, това ми е печката. Сега ще отидем да търсим малко... Първо, къде ми е кирката? Закупих си кирката ли бе? Къде се фърлих? Кирката. О, аз се ме настроих много. Докато търсих къде ми е кирката. Да, търсене. Айде. Малко. Да видим. Копай. Това е пъст. Да купим с ръка. Ще направя лопата. Ето лопата. Не, това не е лопата, това е... Ето лопата. Ох, това е лопатата. Къде... Абе, аз къде купах? Аз забравих даже къде купам. Дърво! Дърво! Виждате дърво? Ето, и то голямо. Почваме да копаме. Безнадежно. Безнадежно.
20 часа копане. Намериха. Вижте как блещи. Ей, защо ти да го изпеча? Само да помня къде ми е камината. Ще преведем нещо тук. Беше по-надолу. Да видим. Значи беше по-надолу. Е, тук някъде. Не беше тук. Точно тук си. Тук. И тук даже ставих дървената кирка. Май. Дърва хора. Буквално. Почна да го пече камената. Почна да го пече. Ей, изпе колко. Какво ще си направи с много? Много часа. Намерих още арен. Намерих 3 арен. Скоро намерих 4 арен. Ето. Хичен се. Пак ще го случа. След 20 секунди след това. Ей, арен е готов. Сега ще измъстора кирка. Айде. Арен кирка. За 20 милиона дена. 20 милиона дена след това. Чупиме с кирката. Опа, намерих даймонд. Вот. Но пък намерих даймонд. Вижте. Даймонда! Ето го. Поне даймонд. Някой знае колко. Ето. Намерих даймонд. И забавното дело не е свърши. Това бях аз, хора. Благодаря, че гледахте клипа. Не бях измислил много даймонда и арен, защото тук нямаше какво да такова. Без това не искам да се намеся там. При големите. Чакай, че си снимам ръката. И да. Това бях аз, хора. Но другия път. И видеото малко късно ще се качи, защото тук няма Wi-Fi. Затова. И това бях аз, хора. До другия път. Ако искате повече клипчета, напишете и се абонирайте, разбира се. До другия път, чао!